Работа на учениците. 24-та съборна беседа, държана от учителя на 23 август 1920 година. Истомчето «Мировата любов», съборни слова 1919-1921 година. Добрата молитва. Размишление. За възрастване на божествените мисли в нашите умове. За пробуждане на божествените чувства в нашите души. За освобождение от всички остатъци на нашите минали съществувания. За приемане на божествения живот. Молитва на духа. Пътят на живота. Молитва на царството. Отче наш. След закуската бяха дадени като предмет за разисквания през този ден следните теми. Как се приема храната? Как се образува кръвта? Как се създава мисълта? През тази година всеки ще се избере по един отрасъл от живота и ще го изучи всестранно. Например, някой от вас обича да отглежда пчели. Ще изучава подробно живота им. Ако иска да държи реферат по това, трябва да има данни, които да почиват на собствени наблюдения и проучвания. Друг някой, например, има волове. Да изучи защо у едни очите са с един цвят, а у други с друг. Да изучи всички техни особености. Трети пък обича градини. Да се заеме да отглежда разни зеленчуци или цветя. Да изучава условията, при които те най-добре се развиват. И така нататък. Някой от вас може да се заемат с изучаването на планините и реките в България. Или с кометите, с промените на Слънцето. Защо то някой път е червено, а друг път има друг цвят? Който иска, може да се заеме да изучава нещо за косите. Защо капят? Защо у едни са дълги, а у други къси? Защо у някои рано побеляват? Друг да изучава очите, формата, големината, цвета им и така нататък. Ако не се заемете да изучите един или друг въпрос всестранно, от къслишните познания, които имате по разни въпроси, няма да ви ползват. Може ли още сега да си определи въпросът? Може и ще бъде още по-добре. Беседата е изнесена на 23 август 1920 година, понеделник, 8 часа сутринта.